Сари. Тя ще е то Нуна. Добре, доготова те занима како и първич. Зато имам чист случайно сабо симуляција девишке кожице. Се силах пред салам, но не ми треба разлага. Но, тко е ни. Девишка кожица е прозапро мембрана, ки ја не мора зломт, ампак лако се па натърга. Кај лако му се очува птичи. А си реди? Оуја. Но се часни. У ресници съм яс носич. Вместо я съм Ахпа. Напрей назад, шлоук. Кто са тле любимци мои? Уси, уси. Окей. Ясно. Това е погледа глупа. Той е талент. Пресъдичане! Окей, давай, да ги може пусни и тази. Че имате ще кажно упрашание, съм партизанте на ум кнов споде и па ми пиште по праще, а не? Па пазливо с темле.